За първи път в България. Само в Sky Шумен. Парашютен скок с гайда. Неофициално добре дошъл при нас на летището, приятелю. Идваш днеска при нас и така ще прегърнеш, защото си ми много готин. Кажи сега, какво те води при нас? Голямото желание е да опитам всичко в свят, както се казва, и да направя нещо, да ги поздравя и моето семейство и моите приятели. Днеска имаме една специално нещо, да, с тебе. Нещо, което не съм чувал да се е случило някъде е правил. Аз също не съм виждал, може би не съм чул, виждал в цял свят такова нещо да се прави. Искам да направя нещо яко. Това е. И нещо по-различно. Пък как трепера, ако знаете. Това са нормалните неща. Точно това ще я те питам, как се чувстваш като отидеш към самолета? Там вървя. Добре. Краката ми треперят. Това са нормалните неща. Забавлявай се, приятели. Това са хора скочи. Аз се радвам, че скачваме заедно, да знаеш. И аз също. Добре. Майко била майко. Няма такова нещо. Качество. Атка. Млада! Ябка. Млада! Гордея се, приятел, че скочих с тебе. Аз моята част се свърших до някъде. Сега си ти наред. Добре дошли в България! Цялото изпълнение на Явор. Горд съм, че съм българин. Какво викаш? Яворе! Добре дошъл, приятели на земята. Как беше скока? За професионализъм няма да говоря. Просто от началото до края всичко беше по конец. Само трябва да се слуша човека, който отговаря за тебе. Направо през цялото време, не че не бях в такова настроение, но бях сигурен в това, което се случи от качването до слизането. Просто уникално е преживяването. Може ли сега да ти кажа нещо? За мен беше чест, че скочих с тебе. И ти наистина ме накара да се гордея, че съм българин, да знаеш. Наистина се гордея с това нещо. Може да покажеш кое направи това нещо, което направи в небето, да го покажеш на земята? Сега ще се пробвам. Целият треперя, извинявам се, но аз треперя емоцията е уникална. Ябката.
Браво, Явка! Браво, машино!